пишем, ти си. Здравейте, това отново е контракоментара на Асен Генов, но аз отново съм Манол Глиша. Тъй като пак е сряда, 21 ноември и понеже все още нямам друг начин да споделя своите безценни мисли с вас, Асен е така любезен, че да ми предостави 10 минути от времето и ресурса си. Искам да отделя 2 секунди, за да разкритикувам Асен, което той, разбира се, любезно се усмихва от другата страна на апарата. Минеше, че беше миналата седмица, успях да видя през екрана на мой приятел, друг приятел не беше Асен, че Асен е дал малко мегдан на Александър Симов. Само по себе си това е много демократично, много плуралистично, идеалистично, дори бих казал. Либерално. Може би дори либерално, да, Асен е прав. Но не е прав по същество, Асен не си прав. Защото Александър Симов е човек и подобните му са хора, които имат достатъчно медиен мегдан, достатъчно време, достатъчно място да говорят. Даже е ужасно, че въобще имат време и място да говорят, тъй като това е непочтен човек. И хората като него са непочтени хора. В този смисъл е грешка такива като нас да дават пространство на такива като Симов и подобните му. Те самите или няма да го направят спрямо нас, или ако те го направят спрямо нас, ние сме такъв тип хора, Асене, че да седнем и да се чудим дали това, дали въобще да отвърнем на поканата. И изобщо хубаво е всеки да говори пред своите си, така да се каже. За съжаление, все още обединението на нацията е далечна цел. Толкова по тази тема. Асене, извинявай, че те разкритикувах собственото ти предаване. Това говори добре за теб. Имаш пълното право и аз давам свобода на словото при мен. Ох. По същество. Да. По същество, наистина. Дайте си говорим за по-важни работи този път. Вероятно знаете развитието на историята с кмета на младост и не знам дали е бивш кмет на младост, госпожа Иванчева. Тази жена е в кошмарно здравословно състояние, което не се подобрява. Колкото до обвиненията срещу нея, те някакси увисят от въздуха. Тази жена не може нито да бъде поддържано срещу нея обвинението, че тя действително е корумпиран чиновник, нито може да бъде бързо отхвърлено, защото най-вече прокуратурата не иска да си свърши работата, а иска да ни демонстрира как преследва една корупция. Само че прокуратурата в случая не преследва корупция, а преследва майче, може би, както изглежда невинна жена. И майче всъщност всичката пара отива в свирката и в нарушаването на законните права на един български гражданин. Извинявам се, на двама български граждани, тъй като не само госпожа Иванчева е пряко засегната от този случай. Докато междувременно други далеч по-сериозни случаи изобщо не са търсени. Все още за КТБ никой не отговаря. Господин Василев си, майче си е в Белград и харчи нашите пари. Не знаем кога на Цеко Мине ще му хрумне да фалира първа инвестиционна или кога ще им хрумне да му я фалират на неговите сегашни приятелчета. Все още Делян Пеевски се води за изряден дъркоплатец, да речем. Все още Ахмед Доган се шири в двореца си край морето и общо взето май само чака сигнал и деца вика кога да пусне руската подводница в България. Шегувам се, ма не се шегувам. Докато госпожа Иванчева е най-опасен случай на корупция. Видимо, демонстративно изхвърлен пред нашите очи. Ето, държавата се грижи, държавата работи, държавата действа. Прокуратурата е впрегнала всичките си усилия срещу тази страшна, непочтена, ужасна жена. Аз не вярвам в този сценарий. Не знам за повечето от вас, но се надявам, честно казано, и вие да не вярвате. Не се връзвайте на глупостите на правителството. Не се връзвайте на лъжите на Цацаров. Отхвърнете ги. Дайте да си го признаем. Цацаров лъжи. Борисов лъжи. Тази жена е изкупителна жертва. По същото време тече един друг свързан, любопитен сценарий, който има общо с правораздаването в България. Научаваме за развитието на случая с този нещастен млад мъж, наречен Северин или може би Селяхартин от Русе, който ушким е убиецът на покойната госпожа Виктория Маринова, от да я простят. Към този млад мъж имаше отначало нещо като нагнетена медийна омраза. В момента едва ли не има нещо като нагнетено, измислено медийно съжаление. Да, той най-вероятно е убиеца, казват нашите медии. Аз не го твърдя. Аз твърдя точно нещо различно. Но той майче е луд. Той трябва да бъде въдворен и опазен в някаква лудница, да си излежи там присъдата. Той заслужава едно такова погаване по главата, едно съчувствие.
това демонстративно, пресметнато, изкуствено и лъжливо съчувствие на нашите институции, а и на нашите обслужващи институциите фалшиви медии, е изключително грозно. Още по-грозно става то на фона на два факта. Единият факт, че най-вероятно този Северин или Селяхатин, или както и да му е името, не е убиецът, малкото не е поръчителят на убийството на госпожа Виктория Маринова. И второ, на фона на факта на отвратителното отношение на нашата държава към... А не, държава, разбира се. На нашата лъжа държава към госпожа Иванчева. В този смисъл, виждате как жестоко работи несправедливостта в България, как работи двойните стандарти, как работи манипулацията чрез пропаганда. Така работи българската тъй наречена държава, така работи българската тъй наречена прокуратура. Даже дайте да си го кажем тъй наречена българска, защото тези институции са антибългарски. Цацаров действа против интересите на нацията и против правото. Борисов действа против интересите на нацията и против правото. И изкупителните жертва в случая се явява тази госпожа Иванчева, която наведе чак толкова страшна като Брендо или като Маргините или като Доган, например. Само че срещу нея е впрегнато усилията на апарата репресивни. В този смисъл искам и да ви поканя в събота от 12 на обяд, тази събота, пред НДК, от пилоните пред НДК, тръгва шествие или митинг, или марш, мисля, че го наричат, организаторите от инициатива Правосъдие за всеки, в защита не само на госпожа Иванчева, а въобще на нашите граждански права. Напоследък е модно да се говори в България за това, че ама то гражданин, освен права, има и задължения. Чакайте, оставете тия приказки. Задълженията и правата са едно и също. Да упражняваш гражданските си права не означава просто да се валяш в някакви привилегии, както правят нашите управници, а означава да участваш в управлението на нацията си, в управлението на държавата. Гражданските права са част от нашите суверени, функции на суверен. Не го забравяйте. Припомнете си го, ако сте забравили. Затова в събота от 12 от пилоните пред НДК, моля, заповядайте и изразете своята съпричастност към една, поне според мене, невинно обвинена жена, несправедливо обвинена жена. Защитете собствените си права, защото днес тя е, как да го кажа, лицето на фалшивата борба срещу корупцията, от страна на самата корупция. Утре може да е всеки от нас, утре може да е Сен, утре може да е Манол, утре може да е Гоша, утре може да е Мария, всеки може да бъде. Това е. Благодаря ти, Сен. И аз ти благодаря. Сега влизам в ролята си на контракоментатор. И ще се възползвам от случая, че разговарям с теб на живо, да те попитам следното. Мисля, че ти беше един път, поне един път, известен публичен случай. Полицията направи опит или ефективно те задържа, не си спомням, след като ти написа антиправителствено и антипропагандно, антисъветско графити на паметника, на така наречения паметник на съветската армия. Няколко пъти. Няколко пъти със сигурност. Дори аз имам едни спомени, които не е задължително да бъдат свързани с конкретни личности, с много добри така двуцветни украси на този паметник, на други паметници и така нататък, но това е друга отделна тема. По принцип смятам, че грешно използваме... Говорим за съветския паметник в София и въобще за всички съветски паметници. Да, по принцип смятам, че използването на понятието паметник, в частност по отношение на този тук монумент, който е на стотина метра от нас, на съветската армия, абсолютно недопустимо, неточно, исторически некоректно и неприемливо, но това е друга тема. Новината от последните седмица, може би е една от новините, че беше задържано едно момче, написал графити, с което приканва госпожа Люпен да си отиде вкъщи и приветства с добре дошли бежанците в България. Ако искаш, коментирай политическото послание, ако искаш, коментирай факта на неговото задържане за 72 часа. 72? Да. Имаше решение да го освободят предсрочно. Предупредили ли са родителите или как? По новия закон, той не знам дали е прият. Ако искаш, коментирай пък и двете заедно. Политическото и полицейското действие. Ще отворя една скоба. Мисля, че имаше решение, че трябва да бъде освободен преди тези 72 часа, но не съм проследил докъде достигнаха нещата. Моето мнение е, че ако за такова нещо те арестуват за 72 часа, то ние трябва да срутим първо районно. Мисля, че българската полиция не е полиция. Мисля, че българската полиция е банда разбойници и наистина трябва да върви под дяволите, честно ви го казвам. Когато чуя такова нещо, аз го научавам буквално сега от тебе, защото просто последните 2-3 дена съм се изолирал и не съм следил новините и това е моя грешка. Нямам право да го правя, но ето, направил съм го и съм сбъркал. Ако българската полиция
така наречената такава, си позволи да, да задържа човек за такова нещо, за толкова време, за, за 3 дни, заради едно графити по един абсолютно ненужен в България антибългарски монумент, тогава това не е полиция. Това е мръсна шайка престъпници. Оттам нататък посланието е даже по-маловажно. Лично аз не съм голям привърженик и не го крия на бежанците към Европа. Може би съм до някъде старомоден или прекалено консервативен или глупав или дървен. Възможно е, да. Признавам си, че имам колебливо мнение по въпроса за, за бежанците, особено в ислямския свят, към, към България и към Европа. От една страна това са хора, които имат човешки права и, и заслужават пълна защита и съчувствие. От друга страна, може би нашето общество не е до край подготвено да ги приеме. В този смисъл, ние самите българи сме проблем, така да се каже. Но това е отделна и много по-незначителна тема. Бежанците идват и си отиват. Те или ще дойдат, или няма да дойдат, ще си намерят работа или ще заминат за Германия. Те са, как да го кажа, те са моментния подбудител на нуждата от рисуване на графити. Но първо самия съветски паметник е престъпен, че го има въобще, не само в София, изобщо в България. Това не е някаква тайна, че така разсъждавам. И наистина той няма място в нашата страна. А оттам нататък произвола на мръсната българска полиция, на презряната българска, тъй наречена полиция, не обслужва никакъв закон, не обслужва конституцията, не обслужва правото, не обслужва справедливостта. Този мръсен милиционерски презрян произвол обслужва само и единствено гнусните интереси на руското лоби в България. Обслужва само Доган, Корнелия Нинова и други такива презрени лица, които трябва да са в затвора, между другото. Сегашният министър на вътрешните работи Маринов е един от хората, които не върши нищо друго, освен антиконституционен слугинаж. Презирам този човек. Отхвърлям неговото право да, да се разпорежда със свободата, било на мен, било на мои съграждани. Този човек трябва да отговаря за делата си пред съда. Всеки български полицай, който арестува български гражданин или заплаши български гражданин с арест за политическо послание, не е полицай и губи правата си. Неговата униформа в този момент е лъжлива, тя вече спира да е униформа. Такова е схващането ми по този въпрос. Благодаря. И аз благодаря.